Томи? Денис? Завърти го. Ай, сега те видим какво си подготвил за днеска. Ти чу ли за новия филм Констипация? Не. Така и не може да излезе. Добре. Какво е невидимо и мирише на моркови? Не знам. Заешка първня. Защо Супермен пусна водата в тоалетната? Защото е негов дълг. Как казваш на Шумахер в тоалетната? Не знам. Турбогазар. Как се нарича фея с газове? Това не го знаеш, ще ти го кажа напълно. Кажи ми го. Стинкърбел. За англоговорящите. Аз говоря само френски. Аз само махренски, френски. Продължай. Добре. Защо никога не трябва да пардиш магазин на Apple? Нямам идея. Защото нямат Windows. Това е добро. Пак за англоговорящи. Така. Каква е разликата между тоалетната хартия и завесата за баня? Прилика мога да ти кажа. Прилик. Да, и двете може да ги ползваш. Значи ти си бил. Добре. Ти си. Добре. Каква е разликата между самолета и тоалетната? Самолета седиш и летиш. А в тоалетната летиш да седнеш. Котината порчена, да. Така. Някакъв път. Какво получаваш, когато кралят пръдне? Чист въздух? Благороден газ. Вече бях близо. Кое те разбужда трескаво сутрин, освен студената тоалетна седалка, когато живееш сам? Не, топлата. Топлата. Кой е най-бързият начин да влезеш в досег с вътрешното си аз? Досег с вътрешното си аз. Физически, не предполагам. Да, близо си, Да. когато се окажеш с един къс тоалетна хартия. Добре, каква е идеалната дължина на праднята в сантиметри? 0. Нула. Ако е нещо повече, имаш проблем. Слушай сега, кои са най-яките плочки? Тези на корема на Чък Норис. Добре, айде, какво прави Чък Норис в банята? Не знам, ремонтира ли какво прави. Карти ми. Какво казала едната тоалетна на другата? Хората са големи задници. В коя чиния, колкото и да сипваш, никога не можеш да стигнеш до ръба. Това не е нещо познато. Чинията без ръб тоалетна. Да. Какво е общото между жената и ваната? Не знам. И двете понякога изплискват. Какво е любов? Хората, двама души ще се обичат. Не. Да не се налага вече да задържаш прадня. Това значи много се обичат. Да, това е вече следващо ниво. Да. Каква музика слуша тоалетната хартия? Рок енд рол. Колко тинейджера са нужни, за да сменят ролка тоалетна хартия? Един не е ли достатъчно? Още не се е случвало. Никой не знае. Жена ми се разведе с мен, защото никога не пусках седалката на тоалетната. Да си призная, не знам защо започнах да я нося с мен навсякъде. Това ли? Това е, да. Онзи ден почистих тоалетната с жена ми. Още ми е бясна, Ама как с нея си избързали? ползвах четка вместо нея. Така. Вчера си купих четка за тоалетна, но честно казано все още предпочитам тоалетната хартия. Защо праднята мирише? Защото е отпаден продукт. Отпадъчен. Не, за да може тези, които не чуват, да й се насладят. Има две основни причини, поради които не трябва да пиеш вода от тоалетната. Кажи ми ги. Малка и голяма. Добре. Можеш ли да си вземеш душ, ако имаш диария? Кална баня. Не, ако ти стиска, можеш. Защо Шекспир се е спрял пред тоалетната? Сигурно си мисля, ще бъде или няма да бъде? Не. Да. Не може да реши да пикае или да не пикае. Точно така. Преди кашлях на обществени места, за да скрия праднята. Но след COVID, вече преди да скрия кашлицата. Така. Вчера детето ме попита: татко, Бог използва ли нашата баня? Разбира се, че не, казвам. Защо питаш? Защото всяка сутрин тропаш по вратата и крещиш: Господи, още ли си тук? Какво се е случило с човека, който нямал хавлия, след като си взел душ?
Изтръскал се като куче. Съхнал по естествен начин. По новините. Местните открили малка дупка в стената на дамската тоалетна. Полицайите казаха, че оглеждат района. Как казваш на някой, който използва умна тоалетна? Какво използвам? Умна тоалетна. Как? Смарт аз. Когато жена ми умря, не можех да вляза сам по душа цели 10 години. Но вече не съм в затвора. Какво се случва, когато направиш гювеч от боб и лук? Това е много лесно. Гювеч от лук? Не знам. Как сме тръгнали по темата, като излезе газа, какъв е според тебе? Много вонящ. Не, сълзотворен. Сълзотворен, добре. Как можеш да познаеш, че една пеперуда е пръднала? По прашеца отзад сигурно. Лети по права линия. Добре. Пуснал е трудно. Има два типа хора на този свят. Такива, които пикаят по душа и долните лъжци. Как казват на тоалетната хартия във фондовата борса? Ценни книжа. Челси. Така, крадци влязоха вкъщи и взеха всичко без сапуна. Душгела, кърпите и дезодоранта. Мръсни гадини. Кое е общото между италиански гранитогрес и COVID-19? И двете са трепач. Прадните са като децата. Нямаш нищо против твоите, но не можеш да търпиш чуждите. Коя черта на клиентите си харесват най-много производителите на санитарен порцелан? Тази, която разделя седалището на две. Точно така. Защо човек в тоалетната се намира в четвъртото измерение? Защото му даваш време и пространство. Какво е праднята? А знаеш ли на кое му се вика духче? Не. Когато си избършеш дупето и на тоалетната хартия няма нищо. Аз между другото огладнях, хайде да дадем, искаш ли? Слушай, още едно мога да ти кажа. Давай. Знаеш ли защо тираджиите ритат гумата на тира преди да се качат? Не. За да им се разлепат шансите.